Софийската опера и балет представя през месец юни шедьоврите от световната оперна класика. Комичната опера «Пепеляшка» от Русини на 2 юни, «Лакме» от Делип на 5 юни и «Княз Игор» от Бородин на 13 и 15 юни. Любов, омраза, борба за справедливост и чест. Очакваме ви на 2, 5, 13 и 15 юни с «Пепеляшка», «Лакме» и «Княз Игор» в Софийската опера –